Здравейте, в това видео ще ви покажа как се препрограмира ключалка Rielda. Това е стария модел 503. За целта, в момента този патрон се отваря с ключа C45, който е стандартния, се продава навсякъде и всеки може да се го купи свободно. За да я препрограмираме с комплекта, който сте си купили, комплект, който съдържа жълт ключ и вероятно 5 бели за отключване. Съвет: винаги го правете на отворена врата, защото има вероятност да се случи нещо на ключалката. С черния ключ отключваме. Както виждате, ключалката се завърта до резката, малко повече отколкото с белия ключ C45. Вадим черния ключ и с жълтия ключ, който сте си купили, вкарвате в ключалката и няколко пъти отключвате, заключвате и вадим. Сега, нагледно показвам, че вече черния ключ, както и белите C45, които имате, не функционират. Ключалката вече се отваря с белите ключове, които сте си купили в комплекта. Ето. Това е цялата философия. За да я върнем обратно на стандартния ключ C45, ако решите да продавате машината, следваме обратния ред на нещата. Първо жълтия ключ или златния. Отключваме до резката. Вадим и програмираме наново на C45 с черния ключ. Няколко пъти отключваме, заключваме и да видим, вече белите не работят. Това е цялата работа. Поздрави!